за най-важното по света и у нас. Масова вакцинация в неделния ден в цялата страна. В Рези и Пловдив ще работят два кабинета за вакцинация, като не е необходимо желаящите да се записват предварително. Ваксини ще се поставят и в болницата в Асеновград. Масова вакцинация срещу COVID-19 започва и в Хасково. Ще работят три пункта в сградата на Рези, в болница Хасково и болница Хигия. Втори кабинет отваря днес в Шумен заради големия интерес към ваксините. Той се намира в сградата на ДКЦ-1, позната на шуменци като новата поликлиника. Масова вакцинация започва и в Плевен, Враца, Перник. Пунктове за вакциниране ще бъдат открити още в Карнобат и Поморие, както и в медицински центрове Файтус, Слънчев бряг и Царево. В София се включват още 5 лечебни заведения – ИСУЛ, Първа, Втора, Пета градска болница, както и София Мед. 548 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие, при направени 5696 теста. Така процентът на новозаразените е почти 10. В болница са настанени 3846 души, като от тях 316 в интензивни отделения. 160 са излекуваните за последните 24 часа. Поставените дози и ваксини до момента са 108356, като за последното денонощие са поставени на 4088 лица. Втора доза вече е поставена на 26923 българи. От вчера започна масовата вакцинация и в област Благоевград, най-напред в градовете Сандански, Петрич, Гоце Делчев и Разлог. Кога днес ще се извършва имунизация и в Благоевград? Има ли записване? Трябва ли гражданите да се запишат предварително? И въобще, кой ще може да се вакцинира? Ще разберем в следващите минути от Десислава Малинова, която включваме от Благоевград на живо. Деси, добро утро! Добро утро, Жоро. Не, няма за момент необходимост от записване или тези, които са записали, със сигурност ще минат и през днешния ден в град Благоевград. След по-малко от 2 часа тук зад мен в сградата на регионалната здравна инспекция ще започне масовата вакцинация в кабинета в сградата. На още няколко места в града ще може да се вакцинират всички желаещи без предварително записване. Повече за това ще ни разкаже доктор Калоянов. Добро утро. Добро утро. Ще се налага ли предварително записване и има ли вече всъщност изграден такъв списък? До миналата седмица Рези работеше по предварително заявени списъци от желаещи, като нали, спазахме първа, втора, трета фаза, съответно от лицето, от към коя фаза принадлежи. Но от понеделник, т.е. от утре, започваме и днеска всъщност ще работи на имунизационния кабинет в Рези и Благоевград от 10 до 13 часа, както и всички 20 пункта за вакциниране на територията на област Благоевград. Като всеки, който иска, доброволно може да дойде да се нареди на опашка, ако има такава, и да се имунизира без предварително записване към този момент. Каква е информацията от вчерашния ден, доктор Калоянов, градовете от област Благоевград, които споменахме и които започна вакцинацията? Да, за вчера мога да кажа, че е доста слабо желание от страна на хора да се имунизират. Около 50 имунизации са направени вчера, предимно в Разлог, района на Разлог и град Сандански. За сравнение мога да кажа, в петък общо за цялата област бяха направени около 590 имунизации. Значи най-вероятно от понеделник ще бъде и по-големото количество, по-големия брой. Благодаря ви, доктор Калоянов. От понеделник продължава масовата вакцинация в градовете от област Благоевград, включително и в Благоевград, като повече информация може да получите и от личните лекари, където също ще може да се вакцинират. Благодаря ви за това включване, Десислава Малинова, за новата фаза на вакцинацията в Благоевград. Спад в цените на маските, предлагащи най-висока защита, показва наша проверка. За последните 2 седмици аптеките са намалили с близо 20% цените им. Въпреки това, българинът масово предпочита по-евтините варианти на защитните средства. Новите по-заразни щамове на COVID-19 вече накараха някои държави да направят задължителни за обществения транспорт и публичните сгради маските с най-висока защита от клас FFP2. Те съдържат повече от 3 слоя, контурите им прилепват плътно на лицето и предпазват на 95% от проникването на опасни частици. Фармацевтите отчитат сериозен спад в цените им.
Една такава маска беше от порядъка на 5,96 до 7 лева. Сега в момента могат да бъдат намерени на цени над 2 лева, 3 до 4, но все още като че ли най-продаваемата и най-търсена маска остава хирургичната маска, която е на цена от 40 до 60 стотинки. Склонна ли сте да дадете повече пари за по-качествена маска? Ами стига да ме предпази, да не е прекалено скъпа и да може повече да се ползва. Аз мисля, че е индивидуално за всеки, на всеки му удобно нещо различно. Предпочитам маски, които лесно се свалят и се слагат, защото деня е много динамичен, така че е важно маската да е удобна. Производството на маски с висока защита бележи голям ръст у нас. Когато започнахме преди няколко месеца, имахме само две производствени линии с обем около 30 до 50 хиляди на ден. В момента имаме 6 производствени линии с среден обем на дневна база от 150 до 180 хиляди бройки. Продукцията на това предприятие обаче се изнася изцяло в чужбина, основно за Мексико и Индонезия. Два града край Рим от днес преминават в най-високата червена категория за риск от COVID-19. През следващите две седмици в тези зони на региона Лацио ще действат най-строги ограничения. Баровете и ресторантите са затворени, магазините, в които не се продават стоки от първа необходимост, също не работят. От днес три италиански области преминават от жълт в оранжев код. Засегнати са градовете Неапол и Болония. Сблъсъци между демонстранти и полиция за пета поредна нощ в Испания. Протестите са срещу задържания рапър Пабло Хасел. Той излежава 9-месечна присъда за възхвала на тероризма и обида към монархията. Силите на реда използваха сълзотворен газ, за да разпръснат демонстрациите в Барселона, които по данни на полицията са събрали около 6000 души. Деветима са арестувани, включително трима непълнолетни. Някои от задържаните са извършили грабежи на магазини. При сблъсъците са ранени други 9 души. Демонстрации в подкрепа на рапъра имаше и в столицата Мадрид. Франция иска багетата да бъде включена в списъка на ЮНЕСКО на нематериалното културно наследство. За това се обяви още през 2018-та президента Емануел Макрон. Но едва сега правителството предприема конкретните стъпки. Багетата се състезава с цинковите покриви на Париж и винения фестивал Фарбоа. Включването на френската багета в списъка на ЮНЕСКО е начин вкусният специалитет да бъде защитен от имитации, а познанието как се прави да се запази за следващите поколения. В това са твърдо убедени френските пекари. Хубаво е да защитим нашата багета, нашия занаят. Най-малко като френската багета бъде призната за уникален и типично френски продукт, който другите страни не могат да правят. За направата на печивото са необходими само 4 съставки – пшенично брашно, вода, мая, сол и майсторство. Вкусът и може да се различава в отделните региони на Франция поради специфики на брашното, водата или температурата, но едно е сигурно. За да е перфектна, багетата трябва да е добре закръглена, хрупкава и добре изпечена, сето такива шупли. Традиционният френски хляб е неизменна част от трапезата на французите. Всеки ден във Франция се продават по 6 милиона багети, създадени от 33 000 пекари.